Знака. Знакай сега, чакай да кажа сега. Свърши ми памета. Бари! Да. Свърши ми памета, момчета. Бари! Ето го, ето! Бари! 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 Сега! Бари, горе, пусто ми дай това тук! Не ми знам ли който чупи, аз купя! Пинете по-на момчето! Това не е моята чаша. Знам, и това не е неговата чаша. Ти си много долу. Ти си са умбай! Не, това ще отстъпи. Не, ще го отстъпи да и ще караме. So many times it happens so fast. You change your passion for glory. И ще тя не брежа. Айде, това да се стане. Аплодисменти за Каптен Морган. Ма Капитан Морган по така... А, така. Бомба, бомба. Не камерата, вади! Ако беше, don't shoot the messenger! Аре де, Бети, възползвай се в момента. А, сега ли съм? Уху! Или ка само тебе не сме видели. Вай, стиви мере, стиви мере. Ай, че сгоши по-натално! Така съм се тук! И така, виждаме Дидо. Това е един в естествената му среда. Ментално болен човек, който има нужда от най-голямата помощ на света. Наречена водка. Къде е водка? Няма това, къде ти го казвам? Мислих, че това е вода! Имаш, шо, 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 шо,